В рамките на проект „Изграждане на младежки център Перник“, модел за високи стандарти на младежка работа, бе изградена модерна сграда и подходяща инфраструктура за реализирането на дейности и инициативи, насочени към социалното включване и личностното развитие на младите хора на територията на общината, със специален фокус върху уязвимите групи. Сградата на младежкия център все повече и повече се превръща в притегателно място за младите хора от града и околността, пък и не само, защото тук се случват и много обмени, както международни, така и на национално ниво. Срещат се, учат се едни от други. Имаме много обучения, които се случват почти постоянно. Имаме си много партньори, места, където да се срещаме с тях и да взимаме решения. Здравейте! В момента се намираме в нашата приветлива библиотека, където младежите могат да идват в свободното си време, да четат книги, да играят настолни игри, да прекарват свободното си време или имат нужда да поработят на тихо място. В същото време библиотеката ни може да се преобрази в малка обучителна зала. Също така тук се провеждат и месечните сбирки на литературният ни клуб между редовете. Международният младежки център в Перник разполага и с хотелска част с общо 18 двойни стаи, модерно обзаведени с баня и собствен санитарен възел. На първи и на втори етаж са разположени 14 двойни стаи, като 4 от стаите са оборудвани за хора със специални потребности. На третия етаж стаите са 4, от които една е за хора със специални потребности. Идеята е наличната леглова база да служи за настаняване на гост-лектори и участници в национални и международни събития и инициативи. Много се гордеем както с библиотеката, така и с амфитеатралната сцена, където се случват редовно някакви събития. Има музикални представления и театрални също на младежи от града, областта и не само. Имаме си обучителна зала. Гордеем се също и с спортните съоръжения, с които разполага сградата. Имаме баскетболно игрище, волейболно игрище, също може да се приспособи, скейт парк, който се използва. Имаме джаги. Центърът е част от множеството реализирани дейности, изпълнени по проект „Изграждане на младежки център Перник“, модел за високи стандарти на младежка работа, финансиран по процедура „Изграждане на младежки центрове“ на програма „Местно развитие, намаляване на бедността и подобрено включване на уязвимите групи“, финансирана от финансовия механизъм на Европейското икономическо пространство 2014-2021 година, по която община Перник е бенефициент. Младите хора на Перник вече имат своя дом, където заедно да творят чудеса. Мили млади хора, никога не спирайте да търсите себе си, не спирайте да се развивате, да вярвате, да мечтаете, защото почти всичко велико е направено от младостта.